Don't stop, make it pop, DJ blow my speakers up tonight. I'ma fight till we see the sunlight. Tick tock on the clock, but the party don't stop. No, oh, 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 oh. It's like Ma costa no. Къде съм? Къде съм, подявате? Гора. Но къде съм аз? Я да отида до гората. О! Я да вляза. What the fuck? Какво става тук? Каква е тази гора? Не става има поляна. Я да започна да събирам дърво. Ето дърво. Сега да го преработя. Готово, преработих го. Сега. Да си направя инструменти. Напърво да го направя на пръчки. Готово, пръчки. И да. Сега. Да походя малко. Да се разходя, да видя какви неща има. Да сам. Омага. Това село ли е? Супер. Но няма да ходя в селото, защото не искам. Да. Да видим. Къде да ми бъде къщата? Абе. Айде, тук ще направя. Да. Сега да видим. Да потърся още неща, които може да се ме ползва. Да видим. Добре, както виждам, няма нищо. Така че се връщам при къщата си и ще я построя. Колко да оцеля през нощта. Която скоро ще дойде. Да се връщаме. Да. Значи да направя тейбъл. И да направя тейбъл. Така. Сега, да си направя брадва. А първо, дървена кирка. Да, значи. Слагаме две пръчки. И 3 дървета. И да, готово е. И ето на така. Така, да отидем за камъни. Къде да ми бъде мината? Някъде. Да видим. Някъде до някое дърво ще направя. Тъй като там ще е малко по-така добре. Абе.
Да ходим. Абе, тук. Е перфектно. И да започнем да копаем. О, да копая. Скоро ще открия нещо. Все някой камък ще се намери. Ето камък. Нека да го изкопая. Така. Добре. Да продължим да копаем. Ще намерим още сигурно. И да продължим. Ето камъни. Открихме още. Така. Да ги оберем. Да. Сега, да направим брадва. Вземаме 3 камък. И го редим като еди какво там. И да сложим пръчка. И да, ето брадва. Сега да отидем за дърво. Да съберем дърво. Да видим хубаво. Ето. Да. И така, събрахме. Да се приберем от дома. Не е готова още къщата ни, но да се върнем. Ще трябва да я достроя. Да, сложих огради. Трябва да си направя покрива. Той ще бъде от... не знам. Ще намеря. И да, направихме покрива. Колкото да оцелем тази първа нощ, ще е това. Сега. Да направим печка, защото нямаме. Да. Да отидем. Да. И да. Сега да я вземем. Ето. Това ми е крафтинг тейбъл. Аз съм си в къщата. И не знам какво да правя. Да, ще трябва да си направя чест, в който да си приведа всички айтеми. Т.е. неща. Като кирки, брадви и такива работи. И да излезем от къщата. И да си взема дърво, да направя чест. И да направим чест. Това е, сега принеса всички неща. И ето, готово. Пренесох си всичко и честът се запълни. Ще трябва да се направя втори.
Но няма много дърво, така че за сега ще стоя с толкова неща. Но скоро ще стане нощ, така че по-добре да стоя в къщата си. Може да отида в селото, което е там. Но може и да не отида. Ще го разгледам пък. Има селяни. През нощта по-добре да се стоя в къщата, за да не ме нападат чудовищата. Или иначе край с мен. Нямам легло още и не мога да спа. Така. И да чакам нощта. И да я мина. Там има селянин. Добре, да чакаме. И да, стана вечер, така че да заспивам.